Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам изключителното удоволствие и шанс да ви представя един любим български актьор, който съвсем доскоро гледахме на малкия екран в Откраднат живот, Веселин Ранков. Здравейте, господин Ранков. Добре дошли в Русе. Ако ми позволите да водим този разговор на ти, да крайно ви уважавам, но за да скъсим дистанцията между нас, за първи път разговарям с вас и много ме шокира това ваше признание, че всъщност вие не сте искал да станете актьор. По принцип, то какво знае едно младо същество, едно малко момче? Историята беше такава, че баща ни беше шеф на административната част на районна болница Бълчик. И аз имах така възможност да наблюдавам от време на време работата на един страхотен хирург. Той бил хирург? Не, стопанска част. Той, но на един хирург, който живееше, който работеше в тази болница. И, както се казва, вдигаше така мъртъвци от масата. И започнах да се обличам по биология и химия. След това започнах да се занимавам с кино. Исках да ставам кинорежисер. В крайна сметка реших да продължа живота си някак си в близост до брат ми и така станах актьор. А всъщност ти в Откраднат живот беше твърде близо до тази тематика. Да, странно нещо. Не. Са хората. Влизам в болницата, всичките ми казват добър ден, защото съм колега. Пък когато вече станах лошия, отивам пред моята банкерка в една банка и тя каза, толкова мразя, 5 минути няма да си говорим. Викам, добре, 5 минути ще си мълчим, след 5 минути започнахме да си говорим. Аз това щях да попитам как ви възприемат хората, защото там действително беше отрицателна ролята. И как успяхте да влезете в обувките на този човек, хазартен тип, мошенник? Трябва ли човек да носи някаква тъмна страна в себе си, да успее да го изиграе добре това нещо? Винаги го казвам на студентите си. Може би хората мислят, че аз играя нещо, някакви много добри роли. Просто изхвърлям демоните от себе си и по този начин правя различни характери. Така ми се струва това. Mm-hmm. Там е тайната. Колкото повече прикриваш всичките онези неща, с които растеш, оформяш се като личност, толкова по-лесно ти става. Това и терапия. Всъщност, брат ти те запалва по театъра, както и каза, Краси Ранков. Така ли е? Вижте, става въпрос за една голяма разлика между годините. 8 години разлика. Ими 8 години, когато той влизаше в флота, аз влизах в четвърти клас, така че кой знае какъв досег в цялата тази работа. Ние нямаме такива общи спомени. Но тя тази разлика после с времето се стопява. Именно, когато той влезе в казармата в флота, тогава и аз и той разбрахме, че има някаква липса. И от тогава тази липса вече се превърна в обич, в любов братска, която, слава Богу, и до сега остава нерушима такава. И като човек, който съвсем скромно се е занимавал с озвучаване от моя личен опит, аз се възхищавам на твоите превъплъщения, мистер Бин, доктор Дулитъл, мисис Даутфайер, Уили Танър, също така в АЛФ. Питам се, според мен да играеш с гласа си е това висша форма на пилотаж, само с гласа си. Задължително ли е тембъра на дублиращия актьор да се доближава до оригинала? Да, това е практиката, това е техниката, защото в крайна сметка екранният персонаж, той си е свършил работата и ние би трябвало да му помагаме, т.е. да направим този превод, ретранслация, за да може да се достигне до нации, които не знаят съответния език.
Самият Уили, актьорът, mm-hmm. който играеше, имаше изключително плътен глас. Представете си, Уили Тайлер да говори. Басов. Басов, да. Аз просто реших, че персонажа не позволява и измамих българския народ и направих този светъл. Много му се връзваше. Да. Сега, този глас. Сега става въпроси за нещо друго. Аз преподавам и тая специалност, тая дисциплина в академията. Озвучаване, mm-hmm. дублаж. Аз не ги карам да си променят тембъра. Те просто трябва да започнат да мислят по посока на мисленето на съответния персонаж и тогава вече няма преструване, което mm-hmm. се доближава до анимационните филми. Да. Някои колеги си го позволяват, но всеки избира начина на възпроизвеждане на съответния глас. Е, благодаря за този безплатен урок. Да, ти току-що спомена, че преподаваш актьорско майсторство. Исках да те питам, има ли сега талантливи и най-вече мислещи студенти? Сигурно ще навлезем в една територия, в която възрастните казват, абе, младите не ги бива. Това не е верно. Това е сблъсъка на поколение. Ако става въпрос за количествени измерения, когато аз кандидатствах за същите тези 36 места, се бориха 3400 човека. В момента се става... Конкуренцията по-сериозна. 180 са момчетата и момичетата. И тъй като академията театралната в София приема добрите, тези, които пък не могат да се справят за момента или заради своите възможности и липса на подготовка, след това те преминават и успяват и в Любен Гройс, и в Пловдивски университет, и в Нов Български университет, и в Благоевградски университет. И общо взето всичките тези 120 човека влизат и после влизат в редиците на едни безработни, да, актьори. Тоест, цитопроцетката не е достатъчно гъста, нали, така да кажем. Не можеш да спреш. В крайна сметка, нито една от академиите и университетите няма ангажимент да даде работа, възможности за реализация на съответните студенти. Така предполагаме с всичките студенти, които завършват Софийския университет. После си търсят място под слънцето. Но винаги съм казвал, че човек трябва да има шанс, но за шанс трябва много да се работи. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта ви представям Веселин Ранков, който играе тази вечер на русенска сцена в, може би, най-успешната постановка на театъра на българската армия, Много шум за нищо. Тя се играе вече 20 сезона, доколкото ми е известно. Да. А не са ли ви много годините вече за персонажа, който играете в тази постановка? Аз моля... Извинявайте за това въпрос. Аз моля да ме сменят, защото аз играя бастард, този втория, извънбрачния син, да. Пък батко ми, който играе в момента, е на годините на първия ми син. И казвам, вижте, аз би трябвало да се... Получава се парадокса на Софи Маринова. Би трябвало по някакъв начин, нали, този мой на Дон Хуан, мрачният човек, който иска да завземе властта. Това мисля, че е задачата на персонажа, който бях на 36-7 години, го играх, когато бях млад принц. А сега на тия мои 59 години явно го правя от скука. Бил съм много смешен, казват, ама това няма, но не сме верни на Шекспир. Явно има несменяеми хора, макар че някои твърдят, че нямало незаменими хора. Няма. А защо този спектакъл е толкова успешен? Защото става въпрос за семейство, става въпрос за любов. Защото има много шеги, интрига и публиката забелязва и започва да се забавлява и цялата първа част, след което някак доста бързо преминаваме в една драматична част, която остава като мислене, като съпоставка на всичко това, което се е случило в досегашния тема живот. За размисъл. Да. Да. И публиката го харесва, защото не остава с онзи привкус на банална, mm-hmm. лятна, да, така, пиеса, а като че ли две в едно. Шекспир такъв, какъвто си го представят хората, да, пък ние сме си го представили така. В самото начало ние не вярвахме в успеха на това представление. Защо? Ами защото усъмнихме се в качествата на нашият режисьор, професор Красимир Спасов, защото той е един много сериозен човек и някак си не му отива да прави комедии. Какво е това?
но неговият опит издържа годините и ние се радваме на успех. Смениха се много хора, си отидоха, много млади навлязоха в момента. Да. С много млади хора, играещи на сцената, това как те кара да се чувстваш? Отвратително. Защо? Защото непрекъснато, като видя някъде грешки, аз започвам да мисля за него и казвам, след това ще му го кажа. Аз съм повече даскал на сцената, отколкото актьор, което не е хубаво. От време на време, разбира се, получава. Казвам го като шега. Да. Това е хубаво, този стремеж към съвършенство, за което ти говориш. Тоест, тези забележки са от това твое усещане, че искаш нещата да станат по-добре и по-добре. Да знаят. Което да. Смяташ ли, че хората все още се стремят към това съвършенство? То човечеството затова има и техника, и светлина около нас. С някакви автомобили, самолети се движим, ние завървим към съвършенството. Това съвършенство... А дали е така? Да, такъв е стремежа. То е някаква болезнена такава за някъде в подсъзнанието на хората, да достигнем съвършенството, което се нарича Бог. Да. Достигнем ли го, ние ще приключим. Това не са мои думи, това са на един световен чуран. Значи няма скоро да приключим. Да, със сигурност. Не. А успя ли да си отговориш на най-големия въпрос на английския класик? Да бъдеш или да не бъдеш? Присъствах на една лекция на един режисьор и актьор Анатолий Еврос. Той зададе този въпрос. Бях млад студент или млад актьор, вече не мога да си спомня. И той каза, как трябва да отговорите на този въпрос? Ние мълчим, защото всеки разбра, че ще има някаква уловка и за да не се изложи, всички мълчим. Той каза, добре, отговорите са два. Едното е да бъдеш, другото е да не бъдеш. Да бъдеш, Хамлет не се поставя във всяка година, когато има театър, т.е. Да. Прави се само когато обществото е в криза. Когато има тоталитарно общество, отговорът е да бъдеш. Как? Кой, ако не аз? Кога, ако не днес? Нали, такива едни работи. Когато има криза на обществото обаче, тогава отговорът е да не бъдеш. С едно малко допълнение. Да не бъда като всички останали. Криза на духовните ценности, както е в наши дни, примерно. Ти успяваш обаче да бъдеш много органичен на сцената, пред камерата. И аз винаги съм се задавала въпроса, това даденост ли е или се учи? Вижте, значи става въпрос за... Би трябвало да има даденост някаква, защото верно е, че още от 4 годишен някакво малко момченце или момиченце започва да свири на цигулка, на пияно, художничето малкото започва да наблюдава, да рисува. Спортистът също от малък. Докато при артистите, колкото по-късно започнем да се занимаваме, толкова така по-добре. Защото почваме да влизаме в клишетата на някои преподаватели, които или учителки, които си представят нещо по-различно. И си може би по-склонен на имитация. Да. Като по-малък. Аз съм челистка и свиря от 5 годишна. Наистина в музиката е невъзможно да не почнеш толкова рано да свириш. Няма как да овладееш това изкуство. Да, но не всички ставаме големи. Нито артисти, нито големи музиканти. Единици са. Те са докоснати от Господа. И това, което им е дал Господ, мама и тате, това е нещото, което ни кара да се чувстваме. Да споделим това, което чувстваме. Нещо не е шеславие. То е болка. Това е съвсем друга тема, но аз искам да те върна към морето, защото ти си роден в Балчик. Още ли си онова момче, което умее да говори с морето? Аз много обичах да излизам някъде към 4.30-5 през късната есен и зимата, защото тогава ставаше тъмно. Това след обед? Да, той тогава вече е мрачно тъмно. Аз не обичах мазното от Нивея море през лятото. Вълните и с тях като че ли си говорих, но като всеки човек, който е израснал на море, когато сега се връщам там, аз се стоя в къщата, в градината,
рядко слизам долу до морето. Още от малък си търсил, значи, усамотяването. Това е странно, защото на една възраст човек, помадрявайки, стига до този момент, в който му е по-хубаво да стои сам, да е в тишина. Но пък за един млад човек това не е характерно. Майка ми работеше в двореца, беше библиотекарка и на библиотеката там и екскурзовод. Аз нямаше как, просто там отивах да си пиша домашните. Някакси в това романтично място. Много, но иначе бях много така, общително момче, но човек винаги е сам. Да. Даже и сред много хора. Така е. А ходиш ли си често? Ами не много често, защото твърде много заглавия има в репертуара ми. Преподавам, до тази година преподавах и 4 години в Пловдивския университет, имах там клас. Ангажиментите ми в София са много повече. Сега в момента готвим с брат ми поредното издание 11-то на Международния студентски фестивал Via Pontica. Събират се 4-те академии по изкуствата, театралната, музикалната, художествената и за музика и танц в Пловдив. Която аз съм завършила. Да. Прекрасно място. И събират се 200 души студенти и преподаватели, които би трябвало по някакъв начин, особено за младите, да чуят тона на времето, защото следващите 30-40 години те ще правят изкуството на България. Да. Те пък канят от своя страна академии сродни от други страни, така че става много пъстро. И е много привлекателно за гостите и за живущите в Балчик. Е, браво на вас, хубаво да има такива форуми. Да. Другото не. Нещото, което искам да кажа, е, че в момента се подготвя началото на една нова специалност в академията. За първи път ще е един екип под ръководството на Театралната академия. Да, Театралната академия. На професор Пламен Марков. Моя милост, актьорско майсторство, Деси Стойчева, менеджмент и Петър Колков, режисура. Казва се театрална продукция, която ще обучава хора, които имат отношение към театъра, таят го в себе си, любов към всичко това, но ще могат да получат достатъчно добро образование, за да могат да помагат на останалите елементи, които правят театър. Осветление, звук, управление на театър, разпространение на театрален продукт. Една нова специалност, която е едно предизвикателство и ще видим как ще се справим. Пожелавам успех. Да, пожелавам успех. И предлагам на младите хора, които ако в момента слушат, да се заинтересуват. Да се заинтересуват. На сайта на Академията го има. Да. Доста изчерпателно е обяснено какво се прави и докъде може да се стигне. Могат, разбира се, да се прехвърлят в рамките на първата година, до края в актьорско майсторство. Да учат задочно или в друга специалност, ако не им хареса. Да. Един млад човек по-малко, по-късно разбира кое го влече и така няма защо да се затвори Това е хубава възможност и алтернатива. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговарям с любимия български актьор Веселин Ранков, който играе тази вечер на Русенска сцена в Много шум за нищо. Разбирам, че имаш трима синове, една дъщеря, готвейки се за този разговор и ги наричаш тримата братя и златната ябълка. Много остроумно. Това сигурно вече е достатъчно, за да се чувстваш един реализиран човек в този живот. Се си давам някаква възможност да има още малко. С такива наследни. Да не приключа. И те всичките до един са успели доста в чужбина, завършили там реализирани. Да, първият ми син завърши международни взаимоотношения в Лондонско економики City University. Вторият се занимава с физика, с едни космически технологии в БАТ, пак в Англия. Те са завършили, сега Никола приключва с докторантурата си. А третият ми син е в Мадрид, там пък учи арт менеджмент. А малката не знам дали се реализира. Тя е малка още. Тя е 8-ми клас, вее косите и ме чака в Бълчик. Можем да кажем, че театър е едно изкуство на мига. Това създава ли в теб някакво усещане за мимолетност?
При всички случаи, мигът е наистина пространството, в което се движи актьора. Ако човек би трябвало да научи някакви думички, да тръгне, излизайки на сцената, да се притеснява дали ще си ги изрече всичките. Mm-hmm. Това е така една болест на младите. И се страхуваш от бъдещето. И наистина, защото се страхуваш и не си тук в този мика си напред, то тогава ти бъркаш. Да. Сбъркаш ли, започваш, как сбърках? И си в миналото. Mm-hmm. Ако си в бъдещето и в миналото, ако го така приравним към ходенето по въже, ако този, който играе на това въже, ако е винаги в миналото или в бъдещето, той ще падне от въжето. Ама това всъщност е неумение да се концентрираш в този настоящия момент, нали? Малко по малко. Тези опасения някак изчезват. Много мои познати, аз поделих предварителния разговор, ми звъняха с молба да им съдействам, да си намерят билети, защото билетите отдавна са свършили, а те се сетили късно. И тази жажда за театър в последните години, как мислиш, на какво се дължи това? Нещо, което го нямаше само допреди 5-6 години. Повече, преди 15-те на година. Повтарям го няколко пъти, значи нашата младост, когато ние бяхме силни, енергични, млади момчета и момичета, нашето поколение актьори някак си се загуби след промените, защото тогава политическият цирк на улицата беше много по-силен, отколкото това, което можехме да предложим на публиката. Хората не се нуждаеха от духовност, извинявай, че те прекъсвам. По-скоро бяха увлечени от нещо материално, така да... Така че то и икономически не бяха много добре, но странен вакуум имаш. Имаше такава една революционност, някаква промяна, ти се чувстваш част от цялото, а пък там като отидеш в театъра, той театъра не беше много готов за цялата тази работа. Нямаше много съвременни такива пиеси, които той до сега... Доста малко и филми, и особено драматургични текстове. Аз за този преход не съм чал. Така че драматурзите и театъра изобщо... Сварни неподготвени. А твоето време, макар че и аз съм живяла долу-горе в същото, се измерваше с музиката на Beatles, на Rolling Stones, на такива култови имена и групи, които останаха в историята на музиката и бяха наистина някаква стойност. И до днес звучат по Шлагер радио тази музика. В нашето съвреме, като че такива стойности някак липсват. Да, така е. Твърде много информация има и казвам го и на студентите. Тъй като те слушат тази музика. Твърде малко... Коя нашата ли? Да. Защото нямат музика на времето си. Има твърде много информация и липса на нови идеи. Поради тази причина, като гледаме телевизия, американско кино, или някакво италианско кино, или не знам какво си, то като че ли е едно. Няма нещо ново, което да ни впечатли или много бързо изчезва. Интернет пространството също. Малко са нещата, които впечатляват. И поради тази причина има един застой и липса на идеи в световен мащаб, което мисля, че се отразява и на изкуството. А има ли рецепта за това как да станеш добър актьор? Защото, доколкото знам, по някакъв начин ти имаш принос и към актьори като Захари Бахаров, нали са били по някакъв начин в... Да, аз бях асистент на професор Сейкова. Да, Влади Карамазов също, Руслан Маинов. Мариан Бачев, да. Диана Любенова. Ето, актьори, които са станали вече звезди, в този хубавия смисъл. Любимци. Преди 2 седмици направихме една кръгла голяма годишнина от завършването им. Да не се обидят дамите, няма да кажа колко малко години са минали. Те имат натрупвания. Много е важно как се чувстваш, така че точната цифра. Те имаха едно самочувствие, че от тях започва театъра, защото тогава нали започна така по някакъв начин вече да се оформи един интерес към театъра. И може би
Това от една страна е добро, обаче от друга пък е връзката с старите актьори, към които ние питаехме огромно уважение и възхищение и почет. Не съществува вече, но това пък някак си ги прави по-свободни, предполагам. Е, може би някой ден ще има завръщане, защото... А те ще поустареят и тогава ще разберат да, какво е. Да, тогава човек помъдрява и разбира, че от него не започват нещата. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам шанса да се видя с Веселин Ранков, който гостува за спектакъл на театъра на Българската армия. Много шум за нищо. Много ми е любопитно да разбера как гледаш на актьорите във вашата гилдия, които не са завършили ВИТИС, не са професионални актьори. Ето сега в Екранът живот имаше няколко такива актьора. Сега по принцип вече актьора става се по-мултифункционален. Той трябва да може на сцената и пред камерата и на малкия, на големия екран, в озвучаването навсякъде. Да, достойни ли са тези ваши колеги? Защото аз си признавам, че не съм много окей с това. И усещам разликата. Ами, като преподавател от академичната общност, отношението ми към цялата тази работа, смущавам се от лансирането на определена категория млади участници в... Говориш за лансиране, значи. Кинопроцеса. Това е въпрос за лансиране. Това са нали, момчета и момичета, успели, не успели, но все пак те са инвестирали и във време, и в средства, за да станат актьори. И в един момент идва някаква приятна физиономия, която по някакъв начин се налага на екрана. Да, и Наум Шопов. Да, и твърде. И Невена Коканова. Невена Коканова, да. Невена Коканова беше добра киноактриса, но на театрална сцена аз не съм виждал кой знае какви добри роли в нея. Общо взето, то шило в турба не седи. Като си добър, дали си могъл, дали не си могъл, успяваш. В крайна сметка нямам отговор. Просто искам да кажа, че голяма част от американските актьори стават големи актьори, след като си получат огромния хонорар след първия филм и веднага отиват в Лондон и преминават през школа. През школа минават, да. Няма начин. Лече си. Някои неща просто трябва да се преодолеят, да се осмислят. Няма как да ги прескочиш някакво. Няма как да. Преди малко в анонса, да си призная тук и пред нашите слушатели и зрители, сбърках името ти с това на брачи от моята разсеяност, но се питаме, имало ли някакво състезание между вас за това кой е по-добър от двамата, кой ще блесне повече? Постоянно си правим комплименти и то с убеденост. Аз винаги съм казал, ти си по-добрия, защото ти си преживял твърде много неща. Един отличник, той беше много палъв, много искаше да става капитан на кораб. Това ли е едно от нещата, които се прави добър на сцената, да преживееш повече? Той пък в същото време казва, да, ама ти четеш пък много книжки и тогава ти ги преживееш четейки. Няма кой знае какво. Ние, за съжаление, с брат ми много късно се срещнахме на сцената. До сега сме направили едно единствено представление, в което играехме под шапката на военния театър, една смешна руска пиеса на Валентин Красногоров и двамата я режисирахме. За съжаление, в Руса рядко... Не, тя изчезна, просто загуби се. Технически бяха проблемите, за да не продължи да съществува с Стефка Янорова. Вие често играете с нея на сцена, нали? Да. В момента също се радвам на едно такова партньорство в последната. Бергман? На Бергман на един драматургичен текст след репетицията. Аз като бях студент, мисля, че гледах този филм на Бергман, стори ми се много лош, непонятен. Те са доста сложни неговите неща. После прочетохме. Но има хора, които, слава Богу, обичаме и сложните материи. Не, той в едни свои мемуари беше написал, че този филм трябваше да бъде много смешен. А как така пък стана? А пък
този, който Йозефсън, който играе в неговите, аз сега съм така по-добре изглеждащ, иначе бях допреди седмица с една голяма бяла коса, с голяма брада. По някакъв начин не трябваше да изиграе така зрял режисьор. Да. Вика, той им нещо полудя. Тази бившата ми, защото той, този Бергман, съжаление, за всяка актриса, с която снима. Да, да, чувала съм. Такова нещо, иначе той не може да направи филма. Е, защо пък трябва да се жени? Чак да се жени. Така, такава му е нагласата. Да. Той трябва да се влюби. Тази моята бившата, Ингрид се казва. Бергман, тя непрекъснато плачеше, нямам представа защо. Малката има още един персонаж, една млада актриса. Тя пък нещо не се свършила работата и вика, нещо получи се някакъв телевизионен продукт с претенции, което означава, че той си признава в мемуарите, че неговите представи и нагласи не са се случили на сцената. Нашият режисьор обаче, Валентин Ганев, вашия съгражданин, успя да ни обедини в една сложна амалгама от усещания, от взаимоотношения и се получи нещо много невероятно. Аз още взето се считам така за скуклив актьор. Този път подчиних абсолютно всички свои реакции и отношенията към живота и към действителността в мига, за който ние говорихме преди малко, по един друг определен начин и се чувствам много добре. Стана дума, че четеш много, продължаваш ли да го правиш, както в детството си? Имаш ли настолна книга, автор, който препрочиташ често? Днес говорим за Бергман сега и заобщо за... Имам една нагласа такава още от дете, а всяка година чета Малкия принц. През лятото. Какво съвпадение! Това е много любимо. И винаги става все по-различна тая книга, нямам представа защо. И как я осмисляш по различен начин всеки път. Това е уникално, наистина. Играеш, така споменах вече, с много млади хора. Имаш ли си партньори от младите колеги, с които предпочиташ да си? То сега сигурно не е удобно да го спомене. Не, че целият театър, те доста интензивно се менят, влизат, излизат от трупата. Но актьора малко няма възможностите и лостовете да избира ролите и там се имат едни взаимоотношения. Да. Ръководство на театъра, съответният режисьор, който казва, аз с тези актьори ще играя. Винаги всяка нова среща е като на гара. Изпитваш удоволствие. Може би никой от твоите колеги не съм питала, а винаги съм искала да го направя. Как се чувстваш, когато си на сцената и на някой му звънне телефона в залата? Някого от публиката? Еми, неприятно е, ако съответната пиеса позволява, ние си правим шега. Да, по някакъв определен начин. Спомням си един такъв... играя Оргон в Тартюф на Красимир Спасов. Предпоследната роля, която изиграх. Ще видите, ако дойде тук в Руса, да видите какъв Оргон прави. Един бесен Оргон. Да. И там Гергана Плетньова, която играе и в Бергман, играе Дорина в Моята слугиня, с която ние сме в конфликт. Да. И репликата ми, защото тя ме е доста, и казвам, ей, жлъчката ми вече кипва. Ти най-накрая ще млъкнеш ли, проклета жено? И звънна телефона, на някакъв телефон, след малко звънна втори път и точно тогава казвам, жлъчката ми вече кипва. Ти най-накрая ще млъкнеш ли, проклета жено? Стана едно съвпадение. Не е приятно и може би това идва от липсата на театрално образование в училище. На мен се вижда недопустимо това нещо, но особено изобщо с всяко изкуство, но когато има, примерно, класическа музика на сцената и в някаква много тиха динамика и толкова пък да забравиш да си изключиш телефона, това е малко като някаква безотговорност за мен. На всеки може да се случи, нали, да не съдим другите, защото на всеки може да се случи. Не, става въпрос за това, че хората вече имат твърде много опит в взаимоотношението аз като зрител с телевизора.
И аз мога да правя каквото си поискам и от тук нататък вече това се прехвърли в залата. Да, но това е неуважение към стойностите в изкуството. Ние живеем наистина в едно време на много идоли и лъжепророци. Ще успеем ли да преодолеем тази безпътица, която сме в момента? За фалшивите новини ли говорим? Ами... За това лутане. Вече има доста висши училища, които приучават, обучават тези избрани хора да ловко да манипулират. Едно време те са се учили някак си от опита си, а сега вече те идват твърде подготвени и ние трудно можем да различим това. И все по-малко мислещи хора има, които да анализират и да разсъждават. Веднъж гледах, преди една-две години гледах едно интервю на един професор по физика. Ставаше въпрос за интернет пространството, как ние влизаме, как се чете вестник, това са заглавия, прочиташ някакви неща. Без някои... се задълбочаваме в нищо. Да, именно за задълбочаването. И той казва, аз имам 100 души поток в университета, които се занимават с физика. Да. От тях само 4 мислят в дълбочина. Зад мен има един огромен шкаф, който е пълен с учебници по физика. Би трябвало този шкаф да е по-умен от мен, но шкафът не е физик. Значи човешкият елемент състава все така съществен. Да се надяваме, че роботизацията няма да не прехвърли по някакъв определен начин. И един последен такъв мъдър въпрос. Семейството ти, доколкото знам, е преживяло доста репресии по време на тоталитаризма. Владееш ли ти, овладя ли умението да прощаваш? Самия факт, че нито аз, нито брат ми сме от някаква политическа сила, защото, може би, разумно мислейки, имайки опита от тези репресии или отношения към семейството, ни накара да прозрем, че партиите в общата така посока на действие обрисуват някакви светли хоризонти, но същото егоистичните, собствените интереси са винаги приоритет. Поради тази причина ние не влязохме изобщо в политическите взаимоотношения. Много лесно се умърсява човек, а пък мисля си, че това за един актьор е нехигиенично. Аз и брат ми сме хора, които обичаме семейството си. Твърде много неща не са се случили, но винаги сме си мислили, че отношението към останалите, онова, което ние изпитваме към нашите студенти, към публиката, то е... Свещено, може би. Не е свещено, то пак е егоистично. Някак си... Аз като изляза на сцената, аз някакси не мога да играя за всичките, аз играя само за един човек. И то е интимно преживяване. Да, и този човек дали е там, в залата или е някъде другаде, няма никакво значение. Аз не мога да си позволя да бъда недобре изглеждаш, действащ и по... Това някак си става тази любов към един единствен човек, някак си се насочва и към останалите 500 човека. Това са флуиди. Но историята познава и актьори, които са били много добри президенти, както Роналд Рейган, примерно. Може би е бил добър именно поради тази причина. Да. Защото е умел да обича един единствен човек, за когото играе. Аз разказах ми за един изключително добър млад руски актьор, който играе 4-5 години на ленинградска сцена тогава и след това се превръща в най-доброто ченге на Ленинград. Явно защото прави връзки, истории. Да. Така че не се знае къде и какво можеш да... Най-важното нещо е да изпитваме удоволствие от това, което вършим. С някаква определена любов да се отнасяме към това, което вършим, по този начин ние ще увеличаваме по някакъв начин доброто,
което е в този един... Да се мултиплицира доброто. Доста мрачен и неприветлив свят. В основата на всичко, като че ли е любовта към ближния, колкото и да звучи като клише. Да, може би. Може би. Благодаря. Благодаря за този разговор. Много ми беше драго. И се надяваме на нови срещи на Русенска сцена.